Вече е лято, трябва да имаш хубава кола, трябва да имаш шумна кола и вървяща кола и някаква хубава яка мацка. Затова сме направили много неща на тази кола. Елате да ви обясня сега. По тази кола сме направили много неща. Първото, което е, сложихме от нашите даунпайпи с 200 цел катализатори. Имаме и спортни катализатори, не правим неща нелегални. Не така. Изглеждаме готино. Вече сме и горе-долу с звука добре. Вече гърмим и трещим, разбирате ли? Няма само щурци тук марокански. Какво ни трябва? Трябва и да върви, нали? Да залепи тая мацка на седалката. Какво сме направили? Направили сме и един стейдж 1 на 100 октана и се изкара хубави коне и да ви кажа, мен ме залепя, а пък мацка 60 кг, не знам какво ще я прави. Забравих да добавя още нещо, приятели. Както тази кола използва части от Harpier Performance, вече ще пускаме в скоро време нашия сайт Harpier Performance Parts, където можете да имате и вие много яки части, като downpipe, интеркулъри, интейк, китове, всичко от до за топалки като тази кола. Ако и ти искаш твоята кола да върви и да гърми, знаеш къде е марката. Айде, чао! И замъглихме таблото по този начин, както е Мрак Стораро ни учи. И гледаме, че колата е тип-топ. И готова за предаване на клиент.